Кодът на тялото е книга, представяща лесен интуитивен метод, чрез който всеки човек може сам да отключи лечебните способности на тялото си. Това е система за лечение, чрез която може да се идентифицира и освободи дисбаланса в енергийното поле на тялото. Той може да бъде причинен от различни фактори, включително минали травми, негативни емоции и токсини от околната среда. Авторът доктор Брадли Нелсън твърди, че кодът на тялото може да се използва за лечение на широк спектър от състояния. Дава конкретни и приложими базирани на задълбочени изследвания, доказани във времето древни практики и неограничената сила на подсъзнанието. Кодът на тялото е книга, предлагаща альтернативен метод на въздействие на дисбаланс, както от физически, така и от емоционален характер.